Тази е моята заповед, да се обичате взаимно, както аз ви обикнах. Няма любов по-голяма от тази, човек да отдаде живота си за своите приятели. Вие сте ми приятели, ако изпълнявате всичко, което ви заповядвам. Не ви наричам вече слуги, защото слугата не знае какво прави господарят му. Нарекох ви приятели, защото ви известих всичко, което съм чул от своя отец. Не вие мене избрахте, но аз избрах вас и ви определих да излезете в света, да принасяте плод и плодът ви да бъде траен, така каквото и да поискате от Отец в мое име, да ви даде. Това ви заповядвам, да се обичате взаимно. Ако светът ви мрази, знайте, че първо мене е намразил. Ако бяхте от света, светът щеше да ви обича като свой, а понеже не сте от света, но аз ви избрах от света, затова светът ви мрази.